Земята е пречистена и бяла, затрупана от пулка в сняг. И сякаш песен празнична запяла, душите с радост пълни пак. Браво! Браво! Много хубаво си. И аз седни ти тук. Подаръци. А песничка? Я виж каква хубава идея даде тази кака. Песнички знаеш ли за Коледа? Чакай да се сетя какво беше онази песен. Ами тази, която е... Не е нужно, моето момиче, не е нужно. Важното е да сме живи и да сме здрави и да сме щастливи, нали така? Да. Затова е Коледа, да сме заедно на празниците и всичко да е наред. Нали така? Да. Я да видим сега джуджетата, какви са ги измислили? Никола, я му кажи за тати, какво ще има? Може ли да се измина от името на джуджетата? Разбира се. Значи, той Чичо ти, където казвам, че не трябва да ме познава, ме беше помолил за една кукла. Ама джуджетата раздали всички кукли и оставили само една счупена. И трябваше да ти донеса счупена кукла. Затова Чичо ти помоли да ти измисля нещо хубаво. Аз понеже много знам, че обичаш розово. Я вижте какво съм. Какво съм ти донесъл. Супер. Нали? Какво е това, бе, пап? Леле, Благодаря, дядо Коледа, много си мил. прекрасна рокля. Мерси, че Съжалявам, моето момче. Това е, което можах да направя. И вие сте хора, нищо, че сте джуджета. И сте дебели дядо Мразов. Ами, джуджетата не слуша. Искаш да му кажеш? Извинете, но виждам, че не сте истинския дядо Коледа. Лъжеш! Защото ви виждам, че има вратата ви връзки. Така трябва да бъде. Това е Дядо защото Коледа. той лети с Защо е така? шината. Защо? Като леташ шината, тази брада замръзва. Затова съм си я сложил на връзки. И може да падне. Ти знаеш ли колко градуса е навънка? Навънка Я да видиш какви други подаръци има. А като влиза през комините и те комините са сажни, тази бяла брада става черна. Оле, Я гледай какво хубаво Искаш розово. да си нацапам брадата ли? Не. Ми, Да, аз си я нося в джоба. Като влезна, оп, и си я слагам. Да. Така е. Гледаш ли мъжете по телевизията как се бръснат всеки ден? Мислиш ли, че баба Коледа ще ме хареса с тази голяма брада да я целувам? Тебе, татко ти, като не се обръсне и като те целува, буде ли ти? Да. Буде ми, И на да. баба Коледа и буде, и аз затова ще нося брадата в джоба. Нали така? Да. Дай да вземем това. Сигурно има и други подаръци от дядо Коледа. Е пак как? Е то може ли само с един за такова добро дете? Цяла работилница на бюджетата. Я да видим какво има тук. Това писмото, дед баба го пуснял почтата, да видим дали... Не е това е друго. Ама тия джуджета наистина не си вършат работа. Явно ще има наказание, ми се струва. Да. Никакви почивки на Хаваите. И да порастват. Еми за тях наказанието да порастват. Я да видим какво са ти приготвили тук. И така са го опаковали, все едно не искат никой да го види. Я виж ти, Какво е това мода? тия не беха ли, брат? Но това е с маникюри. Да. Боже. Малеле, ногти, огледала. Тя да не е за мене, бе, дядо Коледа. За тебе маникюра? Това предполагам, че е фантазията на някой джудже, обаче е забравил. Никола, това е подарък за мен ли? Не. Как ще подарък? Дай го питаме дядо Коледа на мен какво ми носи тогава. Това Какво за ми тебе носи ли? на мене дядо Коледа? Ще покажа по-късно, като детето заспи. Ти миналата година носеше на дядо Коле. Ти я носеше на тати в чорапи. Сега какво трябва да му донеса? Не Сега знам. трябва гащи. Сега не е. Всяка година по нещо да се И че опише. стане Сега комплект. ще кажа една малка тайна. Не, аз избирам подаръците, а джуджетата. И децата, дето могат да пишат или да И диктуват. децата каквото си поръчат. Само, че джуджетата нещо много са се разхайтили и правят глупости. Е, както виждаш, с куклата сбъркаха. Чичо ти поръча кукла, обаче... Никола, някаква друга песен няма ли да изпееш на дядо Коледа? Така че заповядай, бъди щастлива
Я да видим тук още какво имаме Дай да в помагам. турбата с подаръците. Я дай. Така Аз че чудай помагам. накрая да свършиш една полезна работа и ти. Да, аз цяло Ох, леле, с тия чуджета, ама наистина много обичат момичетата. Я виж какво са приготвили тук джуджетата. Точно това И аз като ти казвам, те джуджетата ги избират. Ама Ами, тя значи много и дълго писмото- косата на тая кака, бе. Значи писмото е пристигнало на време. Значи е пристигнало писмото преди да се изчерпат Да. трубите, преди да се чупи И, купа. значи сега тук ще правиш прически, нали? Писмото стига с експресната почта на дядо Коледа. Видя ли, че не е объркал, че не е помислил, че ще са форми за пясък, а за коса? На кадър си. Опакували нейния подарък. Кадър си. После друго да се е чупил. Бъркай, вади и Дай да готово. помагам. Леле, колко е хубаво. Олеле, маре. Това какво е? Олеле, маре. О, комплектче. Елече, я вземи за елечето. Боже! Я да видим. Супер. Леле. Рокля с елече. Я се завърти, моето момиче, да видиме дали са ти взели мерките. Дали са ти взели мерките, Те взимат джуджетата, верно. джуджетата, докато спи Никол. Те Ей, са- браво. Ма страхотна ще си гледа. Да. Оцелили са джуджетата, браво на тях, хо. Айде ще им се размине този път. Няма да им се сърдат. Значи никога няма да пораснат, нали? Няма. Няма. Само ще ми спър почивките на Хавайите. Ето дядо Коля. Благодаря. Я да видим Да, друго вече джуджетата. Още розови неща. Вижте. Ай, Ръкавички. ти спена за ръкавички. Моите ръчички имат ръкавички, топлички и малки, само за пързалки. Браво, моето момиче, дай. Браво. Ето заповядай. Шапчица и ръкавички и все розови, както ти ги И обичаш. сега с тия шалчета и ръкавички излизаме на двор и ставаме какво? Малките каза деца Николчето, на двора вече си няма за мен. направиха от сняг. Това е за дедо Гени. Добре, децата вън. Дайте теме на Дядо Коледа, за да ни дава подаръци. Я ела тук. Айде, води Никола. Понеже дядо Гения голем, ще му го занесеш ли от мое име? Разбира се. Добре. Да не сяда Дядо Гений в Дядо Коледа. Дядо Гени. Дядо Коледа. Благодаря, миличка, благодаря. За мама Верче. Знаеш ли, Никол може да я направи да ти е помощник, а Дядо Коледа. Че така гледа съмнително. Супер, точно това имахме. Как знаеш дядо Коледа? Чорапи? Я ела да те питам нещо аз. Това е джуджетата. Коя от двете каки ти е мама? Тя. Я, мамо, ела тук. Я виж за тебе джуджетата, какво са приготвили. О, благодаря. Това е си флашка. Тя. Стел. Предпазват от влага и студ. Я да те питам нещо сега. Я кажи честно. Татко слуша ли? Супер. Да. А обича ли? Да. А ти не го обичаш ли? Да. Я, тати, за тебе има подаръци, не дей да се мръщиш, джуджетата и за тебе мислят. Благодаря. Такова добро дете трябва да бъде възнаградено. Нали Да. така? Да. О. Стане, няма вече. Добре. Свърши. Айде да ходим да гледаме подаръци. Дядо Коледа, браво. Кой ще ми помага? Аз ще ти помагам. Айде, Айде вземи за си. дядо Аз съм ти Коледа помощник на да теб, а ти си черпим. помощник на Дядо Коледа. Първата мечта на кубичка дойде все пак. Да, моето момиче, аз ще тръгвам, че трябва да хода и при други деца. До скоро. До година. Чао до година. На година. Айде. Дядо Айде. Коледа на всички добри деца да дадеш подаръци. Като на Никол